няма никакъв шанс правителство, към което аз имам отношение, да бъде заедно с Делян Пеевски в водеща конфигурация. Господин Пеевски в момента е най-голямото зло, което се случва на България, и всъщност голяма част от проблемите, които виждаме, са именно защото той почна да командва процесите. Той почна да командва ГЕРБ, всъщност той искаше и избори, и ние отиваме на избори заради него. Че всъщност проблема на България днес се казва Делян Пеевски. Аз не давам оценка на казаното от Денко. Помня, когато дойдоха миньорите от Мариците да ги бият тук в парламента, че той се сгуши зад Пеевски. Направо не мога да повярвам, че човека, за който се грижих 9 месеца, мога да кажа, че е най-слабия пример в историята на държавата, който при преговорите с миньорите да го каза това нещо, на който му държаха ръката. Доби has no master.